Проблемите с липсата на кадри, усложнената процедура при наемането на работници от чужбина и необходимостта от административна реформа, която да облекчи тежестта за бизнеса, бяха темите, които обсъдиха днес на разширено заседание членове на Българската стопанска камара в Шумен. На срещата присъства и Маргарита Попова, заместник-председател и главен секретар на камарата. Няма време за чакане. Трябва да се започне сега и веднага, да се започне от Шумен и от тук насетне да привлечем като наши съмишленици по тези две много важни политики и останалите наши регионални и, разбира се, Българската стопанска камара. За необходимостта от административна реформа, която да гарантира подобряване на управлението, говори Николай Тончев, председател на Българската стопанска камара в Шумен. Не може ни данъкоплатците да плащаме такива данъци, а нашите пари да се изразходват най-безотговорно. Проблемът с липсата на кадри е отдавна и вече фирмите няма как да преодоляват дефицита със собствен ресурс, след като една голяма част от най-работоспособното население е в чужбина, а от регистрираните в бюрата по труда не желаят да работят, каза собственикът на шивашко предприятие Илия Попов. При нас, ако не се вземат мерки, аз виждам, че след време няма да има кой да изкарва пенсиите на застаряващото българско население. Цели фирми и отрасли ще се срутват надолу. Още по-остър ще стане проблемът при разкриването на нови производства в Шумен, коментира още Илия Попов. Човешкият ресурс изисква първо да се осмисли, да се извърши планиране и прогнозиране на национално ниво като количество и качество, каза Сотир Караниколов, управител на комплексния онкологичен център в Шумен. Регулацията, в смисъл посоката, която трябва да бъде дадена от държавата, отсъства. То па толкова бездушие и толкова отсъствие не бива. За съжаление, това се случи в последно време, което аз, за мен е една незрялост на управленския ни ресурс. Изтърват се кадри с лека ръка, махва се и се казва, ми нищо, че заминават много лекари за Германия, ние ще произведеме още. Ама този процес не е безкраен. Проблемът с липсата на кадри в други държави, например Полша, отдавна е решен с наемането на чужденци. В България обаче сега действащата нормативна уредба, която регламентира назначаването на работници от други страни, е утежнена и немалко предприемачи не могат да се справят с процедурите, коментираха на срещата представители на бизнеса и настояха законодателството в тази посока да бъде облекчено.